Илия Илиев е потомствен овцевът, един от най-големите фермери в района на Кирково. Вложил е десетки хиляди левове в модернизиране на базата си. От 4 години не съм почивал. И добре се чувствам. Всеки ден, 5 часа сутринта ставам, 10 и половина, 11 лягам. Всеки божи ден. Работа, работа. А зимата кацарнят овцете вътре в обора. И той, като всички в този бранш, е изправен пред трудности. Фуражите миналата година бяха около 30-32 стотинки за килограм. 320 лева тона. Тая година 70 лева тук. 70 стотинки, 700 лева тона. При 32 стотинки фураж, агнета цената беше 6 лева. Миналата година става просто 2021. А сега при 65-70 стотинки фураж, цената е 8 лева. Животновъдите търпят загуби, защото цената на агнешкото, макар и висока за потребителя, не успява да компенсира над 100%-овото увеличение на фуража. В същото време се наблюдава и спад в търсенето на месо. Кладниците на 8 лева ги купиха агнетата. А на дребно? На дребно 9-10. Продавахме много по-малко. Миналата година съм продал 70-80 агнета, тая година 20. За Гергьов ден цената вероятно ще се запази, както и ниската покупателна способност. За сега много малко заявки има и запитвания за агнета. Ако не вземе мерки държавата, това значи половината животни трябва да ги продадем и останалите да ги изгледаме с тяхните пари, да заредим, защото сега вече е края на април, май месец почват първият откос на люцерната. И най-вероятно и тя ще е 7-8 лева вече. Затова, за да оцеле отрасъла, ще е нужна допълнителна подкрепа.